с които не можем да си представим, са времето и бъдещето си. Сред всички тях и свещената освободителна Балканска война и датата 5 октомври, която има особено значение и особена важност за нас. И не защото казвам това в качеството си на кмет на Благоевград или като председател на инициативния комитет 100 години свобода, а защото ние всички успяхме да постигнем възкресяването на един истински празник за всички българи, родени и свързани с Пиринска Македония и с извоюването на нейната свобода. Казвам го преди всичко като българин, като гражданин, като баща, който иска да завещае на децата си, на поколенията, които идват след нас, посланието, че свободата не идва дава, че свободата се ражда винаги в кървите на синовете на Отечеството, че това Отечество ще живее до тогава, докато живее любовта към него в сърцата на него.